Най-честата грешка при избора на хидрофор е дебита. А дебита не е количеството вода, което използваме за деня, а количеството вода, което използваме едновременно. Дебитът означава литри в минута в един и същ момент. Не за ден, не за месец, а наведнъж. По европейските норми за вътрешно водопроводни инсталации има ориентировъчни стойности. И веднага ви давам пример. Душ, консумация от 8 до 12 литра в минута. Мивка в баня от 4 до 6 литра в минута. Кухненска мивка от 6 до 8 литра в минута. По тези стойности може да се ориентирате каква консумация бихте имали в вашия дом. Но въпросът не е колко харчи даден консуматор. По-скоро въпросът е колко от тези консуматори във вашия дом биха работили по едно и също време. Това трябва да всеки един от вас да си направи като сметка. И ето аз ви давам един прост пример. Обединявам едновременно 3 от консуматорите, които биха работили заедно. Душ, мивка в баня, кухненска мивка. Стойностите, които се получават, са от 18 до 26 литра в минута. Тоест вашия дебит при такава ситуация на помпата ще бъде между 18 и 26 литра в минута. Обаче има нещо много важно. Ако имате и поливна система, трябва да знаете, че за една поливна стандартна система в къщата разходът е между 40 и 80 литра в минута. В този случай обаче не добавяте тези горните стойности към 40-80 литра, защото в повечето случаи поливните системи се настройват в време, когато никой от тези други консуматори не би работил, или късно вечер, когато спите, или много рано сутрин, също когато спите. И какъв е извода от дадения пример? В първия случай, ако имаме само тези консуматори работещи едновременно, най-добрият случай е помпата да бъде избрана с около 20 литра в минута. Тогава би била предостатъчна. Повечето хора биха обърнали внимание на максималния параметър и в случая, ако имаме и 4 консуматора, помпата трябва да е около 60 литра в минута. Това я прави доста по-голяма спрямо останалата консумация ежедневната в вашия дом. В този случай най-добрият вариант помпата бъде инверторна. Ще имаме видео за инверторните помпи и въобще за всички видови хидрофори. Или другия вариант е да бъдат две отделни помпи, едната за поливната система и една за дома вкъщи. Така че избирайте вашата помпа по необходимия дебит, който ви трябва.